Здравейте! Аз съм Неви, това е Carly Cup Astrology. В това видео ще поговорим за нумерологията в астрология. Нумерология означава, че на всяко число се приписват качества, дадени качества. И всъщност в астрологията е много важно кой е първия знак, кой е втори, трети до дванайсти. И има е много строга последователност. И сега ще поговорим какво означава това. Защо е важно и какво означава всяко число, какви качества можем да припишем към зодията, според това къде кой номер е къде се намира в астрологията. А, ще бъде кратко, но информативно видео за това какви допълнителни характеристики спрямо номера на всяка зодия се добавят към, към зодията. Започваме с номер едно. Естествено, както обича, обичат всички вни да ни напомнят, те са номер едно. И така, номер едно е овен. Номер едно се свързва с начало, с иновативност, започване, старт, нова идея, дори като пролет, защото номер едно е започването на нещо. Откриването, разкриването на а, труд, на. Нещо, което започва сега. Та номер едно може да се нарече пролетта на, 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 на номерата. Както и овните всъщност започват много неща и са изключително иновативни и асертивни. Много често овните са най-младите, които правят нещо. Те са тези, които поставят рекорди, те са които първи в семейството си или първи в а, приятелския си кръг започват работа, започват университет, изнасят се от вкъщи, купуват си кола, имат а, деца, имат внуци, нали? Такива неща, а, които са а, нови, които са всъщност до тогава не са се случвали или в семейството, или в приятелския кръг, или в обществото. Номер едно също така носи и на овните качеството, че те в повечето случаи правят нещата сами. Защото под номер едно те са пионери, но са сами единствени. Номер две са телците. Номер две е свързан с а, материални блага, материално богатство. И не да говорим само за пари, говорим за дом. Говорим за а, земя, която, градина, двор, в който да се отглеждат неща, храна, напитки, дрехи, за тези материални богатства. Материално богатство може да се нарече също и тялото на човек, тъй като а, ние сме душа в материалното, което е тялото ни. Така че всъщност номер две е също така гласа ни, очите ни, естетическия ни поглед, дрехите, които ние носим, фитнеса, на който ходим и така нататък. Но номер две и, и, и качеството, което можем да, да сложим и към телците е, че те са много свързани с партньорствата. А, номер две е число, което вибрира под а, качеството един плюс 1. +1. Uh, което означава двама. И всъщност в живота на телците можем често да срещнем, че те са много добри партньори. партньори. Дари, дали романтични, дали бизнес партньори, те много ясно слагат граници и знаят много добре 50 на 50 взимане и даване. Това може да се добави към качествата на двойката като номер и към живота на телците. Под номер 3 са близнаци. 3 е много сладко число, тъй като е 1 плюс 2. А 1, което е старт, иновативност, асертивност. И 2, което е а, материални блага и партньорства. Та 3 събира в себе си тези неща, но също така и е носи към себе си а, нещо, което е изцяло на, на три, което е креативност. 3, номер 3 като вибрация е спонтанност и супер много идеи. Това може да се... Много лесно да се а, добави към характера на Близнаци, че те обикновено бъкат от а, креативност, идеи. Проблема там е, че не винаги могат да направят всичко или да довършат всичко. Три са много талантливи и всъщност... Тук може да си поговорим и за реално числото на, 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 живота или дата на която си родени и така нататък. Хора, които са под номер 3, както и близнаците като зодия, а, трябва да живеят живота си да се забавляват. Това е много важно. Може да звучи по-повърхностно, а по-леко по мислено, но близнаците и номер 3, чрез забавленията си, чрез удоволствията, те тогава се вдъхновяват и всъщност тогава успяват да помогнат и на себе си, на човечеството, защото чрез забавленията, чрез това, което обичат да правят, те се вдъхновяват и това им помага да бъдат най-добрата версия на себе си и всъщност да помагат на всички останали и на семейството си. Номер 4 е ракът. 4 е а, първото число, което може да се каже, че е основа. И всъщност 4 винаги се възприема като число, което е фундаментално. 4 е числото на дома, на семейството, на стабилността и на емоционалната подкрепа, на емоционалната стабилност. А, естествено, това е много свързано с рака. Но и за четворките е важно, че като номер 4 да се добави, че те са свързани с миналото, свързани с традициите. А, не са изключително гледащи в бъдещето, не са най-креативните или най-идейните, но тяхната сила е в семейството и в дома, и в традициите, които те искат и се стремят да запазят и да предадат нататък. И това е много важно като качество на четворките да добавят в живота и своя и на всички останали. Номер 5 е лъв. Петиците винаги а, номер 5 е свързана с а, забавление, с игра, с хобита и с деца. А, свързано е, номер 5 е свързана с сцената, с артистичност. А, петиците са доста важни като символика в много а, произведения. А, всъщност, Всяко число си има своята символика, но петицата е много свързана с а, много интересни литературни произведения, но на в, в, всякъде, където има петица, има силна драматичност, има много артистичност и всъщност това може да се а, добави към характера на лъвовете, че те като номер 5 са много свързани с децата, с драматичността, с сцената и те могат да виждат живота като една огромна сцена, могат да се вдъхновяват от деца, могат да се чувстват като... да чувстват себе си като пораснали деца и всъщност това да им носи много в живота им. Номер 6 е Дева. 6 е свързан... като число е свързано с а, баланс. С една обективност, една аналитичност и чистота. Това се добавя към и без това характера на девите, които така или иначе го имат. Но 6 е практично число. А, надежно, лоялно и всъщност фокусът е върху ежедневните, ежедневната рутина, ежедневната нагласа. Как ако искаш да промениш живота си, трябва да промениш своето ежедневие, какво правиш всеки ден. Следващото число е 7, където са везни. 7, както петицата, е много число свързано с много символика. А, с, 7 е свързан другия човек. Свързан е половинката или партньора. А, това е огледалния образ, който а... Към който ние поглеждаме. Може да е иниян, може да е нашата противоположност, но всъщност това е нещо, което ние не сме. Ако едно е числото, което ние сме, то 7 е противоположното число, което, което ние не сме. Ако ние сме бели, те са черни. Ако ние сме, ако, ако ние сме ден, те са нощ и така нататък. А, символиката на 7 е, че за да бъдем възможно най- Добрата версия на себе си, ние трябва да, да можем да, да знаем, кои сме, и в същото време да видим седем, <сък> даме този, който е противоположен на нас и да можем да комуникираме, да можем да общуваме здравословно и адекватно. А, и всъщност седем като успешни партньорства, като успешни връзки, а, да можем да изградим здравословни отношения с останалите. Не е достатъчно в живота на която и да е зодия, а просто да бъдем самодостатъчни и да, ние да сме окей. Okay. Освен това е необходимо да имаме здравословни връзки с останалите. е числото на останалите всъщност. И към везни това е много важно да се добави, че те се раждат с осъзнаването колко е важно и разбирането колко е важно, да разбираш другия, или поне да се опитваш, да се опиташ да погледнеш от неговата гледна точка, да се опиташ да се разбираш, да имаш комуникация, да имаш някакви канали на общуване с останалите хора, колкото и да са те различни от нас. 8 е Скорпион. 8 е свързано с мистерии, с духовност, с трансформация. А, баланс, но баланс, който не е аз или те, или аз и половинката ми, ами живот и смърт. 8 е число, което е пълно с трансформация. А, това е много ясно, когато погледнем живота на Скорпионите. И всъщност 8 е число, което винаги е свързано с духовност и с мистериозност. С това, че има нещо повече от нас. С това, че има нещо, което... Има неща, които не са изследвани, все още не са доказани. Има нещо, което все още... Нещо духовно, което не може да се пипне, не може да се усети, но то е там. И всъщност скорпионите, когато погледнем живота им или когато погледнем характера им, това е много очевидно в живота и характера на скорпионите. Номер 9 е Стрелец. Девете число, което е свързано с философия. Девете число, което е свързано с пътувания, с преживявания, но те са личностни преживявания. Да излезеш, да отидеш, да пътуваш, да се изгубиш някъде с различни култури, различни традиции, различни религии, различни хора, към които ти всъщност добавяш а, своето мислене. Девете число на Свобода. Девет е число, което отново има много силна символика, но то е свързано и с това, че ти трябва да разшириш своето съзнание. Обикновено стрелците са хора, които се развиват през живота си. А, нямат много голям избор, <също> защото те, те го усещат в себе си и те знаят, че идеята на живота е, че ти постоянно се учиш, че провалите, неуспехът всички страхове, всички травми, всичко, което преживяваш, ще учи на нещо. Те не възприемат а, грешката като нещо лошо. И всъщност, да, а, в, в, живота на стрелците и характера на стрелците, това е, те заради това са постоянно оптимистични и такива късметли, защото нагласата им е, че те винаги печелят. Без значение дори да сбъркат, дори да а, не са в много печеливш момент в живота си. Това ги учи на нещо. И всъщност това ги. А, това и, и, и се добавя и към числото на 9, че всъщност това ги тласка напред към все повече знания, към, към любопитство, към една дълбока любов към различното и към новото. Следващото число е номер 10 а, Козирог. 10 е. Като погледнем числата от 1 до 10, 10 е последното число. И. Символиката е че 10 е завършеност. А това е числото на перфектност. Обикновено, нали, по десетбалната система 10 получават 10 точки получават тези, които са най-перфектни. Перфектност, идеалност, а, завършеност, мастър, нали, гений, няма какво повече да искаш. Идеалност. А, Естествено, това, като да разберем, че козирозите са под номер 10, може е много лесно да разберем защо. Козирозите, това е мисията на живота им. Те да бъдат толкова, толкова усъвършенствани, че са а, мастър в нещо. Те са майсторът, те са експертът. И всъщност те се стремят през целия си живот към това нещо, към тази завършеност професионална и личностна, че те трябва да са завършен индивид, завършен професионалист, завършен родител, дядо. А, но това не се случва лесно и това отнема много време и много работа и учене и усъвършенстване. Номер 11 е водолей. 11 е много интересно число, защото ако помислим какво следва от едно Нали, ако е едно е началото, 10 е завършеност. Защото тогава има 11. Какво означава 11? Но 11 е интересно число, защото е от две еднакви числа. И са две единици. И може да се каже, и ми да, ама едно, едно и едно е две. Нали? При не е така. А, и 11 всъщност не е две, ами е едно и едно. И ако трябва да погледнем символиката на това число, това очевидно е равенство. Очевидно е. пое за мен е много очевидно. А, уважение, честност, почтенност, морали, идеал. А, но най-вече равенство. И всъщност, че едно е равно на едно. А, и те са две еднакви числа. Та да, водолеите, в... те се раждат с това нещо в, в... акала в сърцето им. Те се раждат с това, че хората без значение колко са различни са еднакви по същината си. И че към всеки трябва да без значение от характеристиките, към всеки трябва да се отнасяш с уважение и с почтенност. А... и че ако всеки един от нас прави по нещо малко всеки ден, то ние можем да променим света заедно. Не е необходимо един човек да направи с неща. Всеки един, малко по малко, прави много. И е така, след 11 е всъщност последната зодия и е номер 12. 12 е много интересно число. А, има много символика към 12 отново. И Обикновено 12 е числото, което е свързано най-много с духовност. С свещен... не, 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 не под, под формата на църковно, но свещен като секрет, нали? Нещо, което не е реалистично, не е нормално и всъщност е издигнато до свещеност. А, и 12 всъщност е чистота. 12 е свързано с духовна чистота с това, че ти си добър. Но ти си добър в, в сърцето си, в мислите си. Ти си пречистен все едно. А, и затова и е свързан с Риби. Затова и Риби е последн, последната зодия. Защото на тях е възложено и всъщност и към нали, вибрацията на 12, е, че те са свързани с толкова са духовни и трябва при живота си така да се пречистят че те да вършат добро, да мислят добро, да чуват добро, да казват добро. <laughs> нали? Тези, унези маймунки, които не виждам, не чувам, не говоря. А, а, рибите трябва да бъдат като ангелите на земята. Не винаги това се случва. Това е доста трудно. А, но те са много свързани с това. И с тази духовност, и с, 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 с другия свят, или другите светове. Uh, които не ги виждаме и не ги усещаме. Но риби, когато ти кажат, аз го усетих, аз просто знам. И на нас не е ясно, че няма откъде друга да го знаеш. Те са свързани с нещо, което е извън нас, което не е на тази планета. И всъщност те могат да използват това за добро или могат да се изгубят в това, което им е дадено. И така. To abiaha všetky zodi. Podraviči behali ta za jedno sa smenu.